Започваме. Името ти Мартин Христов ли е? Да. Мъж ли си? Надявам се. Да или не? Да. На 25 години ли си? Да. Баща ти Кирил Христов измамник ли беше? Не. Помагал ли си на баща си в оверите? Не. Страх ли те от кучета? Не. Виждаш ли се често с баща си? Да. Като малък удрял ли те? Не. Вярно ли е, че си бил в изправителен дом? Не.